Добро утро от Бандерица. Спахме тук и да, беше си студено, ама автентично. Започнах деня с една от книгите на planinka.bg. Там има супер изненади за походи из Рила, Пирин, Стара планина. Ние сме си в Пирин. На хижа Вихрен ни чакаше цялата банда. Много хора, много настроение, тръгнахме към Муратово езеро, после Синанишка порта, някои откачени решиха да катерят Синаница, ама аз останах с багажа. Имам страх от високо и реших да трупам нови познанства. Запознах се с две момчета от Македония и две момчета от Пловдив и вечерта стигнахме с Пано поле. Част от компанията спаха в заслона, а пък ние бяхме олдскул палатка. След като вече бяхме си похапнали и подпинали, след едно от поредните хора, наши приятели бяха ни подготвили изненада по един медал за всеки. На другия ден минахме през Дънчови караули. Честно, там вече ми се подкосиха краката. Много високо и много екстремно. Минахме да хапнем набързо, след като стигнахме до хижа Вихрен и оттам се отправихме към язовир Батак и завършихме похода с гледка към него и един епичен залез. Чисто щастие!